Аз съм Даню Дивото. Това е втора част. Сега ще трябва да разпъна палатка. Ще трябва да се приготвя за вечерта. Да си накладя огън и да изкарам вечерта в гората с дивите животни. Стана 1 часа. Хора, чувам, че вълците вият. Трябва нещо да намеря. Запалих огън, затова запалих огън срещу хищниците да ни вземат да ме изядат. Защото вече чувам, че психиката ми, вълците ще вият и се доближават до мен. Трябва да си взема нещо да се завия. Много ми се пушат цигари. Няма какво друго да направя, освен да пуша лагерен огън. Аз съм дивия! Това изгасна. И става с духа. Запали се огъня. Намерих си одяло да ми е топло през вечерта, за да изкарам нощта. Но, нали все пак аз съм Даню Дивия и трябва да разкажа една история, че не ми се спи все още. За Северния полюс как оцелях. Срещу хищници, бели мечки. Натъкнах се на голямата стъпка там. Имаше голяма стъпка и с моя другар тръгнахме по следите на голямата стъпка в Северния полюс. А тогава мръзнахме и нямаше какво да направим. Решихме да режем лед, да направим иглу от лед. Вместо иглу тръгнахме после като и глина, сняг върху такова да мажем. Напушихме се от огъня. Отпушиха. Малко да ни я смях, нали все пак трябва да има хубава весела история. В дивото. Тръгнахме след този голямата стъпка. Вървяхме близо 1 километър. Видяхме неговата пещера. И като видяхме неговата пещера с моя другар, решихме да влезнем още по-навътре, за да бъде по-хубаво и по-екзотично. Отидахме вътре. А там беше голямата стъпка. Бял, висок човек. Спеше. Опитахме да бъдем тихи. Но изведнъж моят приятел се спъна. И голямата стъпка се събуди. Като изрева. Почнахме да бягаме. Да го целим с снежни топки. Но това ни помогна. Тръгнахме, викам на моя приятел. Виж една дупка в снега. Това беше лед. Викам, това ще бъде хубаво изживяване. Тъмън щяхме да се калим. Щеше да станем по-здрави. И да оцелем още повече. Но викам, замислихме се, че после щяхме да фанем и хипотермия. И това го замислихме. Трябваше да си направим после огън. Веднага се мушнахме в дупката. И етито, не можа да влезне то там, защото е много голямо. Тръгна се нерви и си тръгна. След това с моя приятел зъздихме. Затова това одяло ме топли. Затова съм свикнал в дивото. След това взехме огън, запалихме. Смисъл това. Дивото. Всяка сутрин си правя душ, сутричен душ, за да се каля във водата. Това е сапуна ми, който се трия. Малко е хладна водата, но аз съм див и трябва да... Ще хубава вода. Ще яка вода. Хладно закаляването ми на тялото. Екстра е водата. Ободрихме лицето. Сега отивам да накладя огъня, да се изсуша от
хладната ми баня душа ми дойде добре. Да се изсушим в горския сушуар. И харесайте, коментирайте видеото, споделете и в коментарите кажете какво да бъде следващото видео. Даньо Дилото ще изпълни на вашите желания.